Здравейте, приятели! Добре дошли в Мачков. Аз съм Лачизан и обичам футбола, а вие? Нека ние да направим тренировка за футбол. Тази тренировка ще ви помогне да подобрите контрола върху топката, да подобрите пасовете си, да станете по-бързи и сръчни. Независимо да играете в футбол и просто обичате да играте. Тези упражнения ще ви помогнат да станете по-добри. Внимавайте, защото сме вкъщи, ако на някой студено навънка да излезе и там лай. Готови ли се? Вземаме топката и започваме с първото упражнение! Загрявката е задължителна за всяка тренировка. Приготвя мускулите. Първото упражнение за загрявка. Бягане на място. Усили ви се пулса. Следващото упражнение е кръгове с грезени. Сега малко ще разтегнем краката и ръцете. Сега малко ще почекачаме. И сега почекачане на... Айде да пием малко вода. Водата е важна за хидратацията на организмът. А водата е най-полезното нещо. Първо ще започнем тупкане на топката. Сега ще правим коленца, но ще вземем голяма топка. Внимавайте, че сме вкъщи. Сега малко хлачет ще направим. Така. А сега ще ви покажа аз как въртя топката. Ето е така. Мога да върта топката. Браво, приятели! Справихте се добре! Днес научихме важни футболни трикове. Кой от вас успя да направи упражненията? Ако искате още футболни упражнения, не забравяйте да се абонирате за канала ми. Сега чао! До скоро! Изплащам вечерувки!